Във всеки конкурс има много големи и много малки. Най-малките в нашия конкурс днес получават заслужени награди. За най-малък участник ще наградим Софико Шомия от Илорит, Тбилиси, Грузия. Най-малък участник в нашия конкурс. И още Георги Росияшвили, а също от Илорит, Тбилиси, Грузия, също най-малък участник в конкурса. Това са нашите най-мънички и най-силни участници. Аплодисменти за тях! Има си обожатели. И така, и остана, разбира се, Гран-при. Нали така? Чакате ли за Гран-при? Много сте изненадани. Гран-при се връчва на танцов ансамбъл Илорит, Тбилиси, Грузия. Това бяха наградените участници, а сега след изтеглянето им ще започне нашия бал. Благодаря ви за усмивките, за слънчевото настроение. Очакваме да ги видим пак в България, дори на други конкурси, ако на този не искат да повторят с нови и още по-хубави танци. Останете с най-добри впечатления и приятелски чувства от България.